два хеликоптера и хора долу. От нас има хора. Оле, ето го самолета под нас, от нас. От нас. Имаме го. Каца, каца. Къде бе? Капела полета в момента. О, верно. Абе, на летището капа, бе. Има още два самолета спряни долу, стрелят. Давай, цепи го, дай. Дай. Капа. Мога да го трябва. Капа, не капа. Излита. Майко! Повторите видеото, ние ще ги изчакаме. Стреляме го, мисля, че пуши. Да, пуши главния, пазете ни само, ние сме по него. Ние сме над това. Идеален се човинга, дръж малко. Чувам ако дигаш нагоре, за да мръдна. 10-4. Много му е за самолета, стреляме го. Стреляме ли да го изчакаме каца? Стреляй бе! Какво ще чакаме? Майко! Оцелват ме, обаче нямам жилет към момент. Хеликоптер до нас, бе! Оставаме по главния, все още сме по главния. Пуша обаче. Гори. 10-4. Два хеликоптера зад нас! Самолета към само хангаро пред нас. Човинга, бе. В хангара трябва да има още двама. Много лица са тука. Дърпаме се. Ма те кои са там, бе? Връщай, бе! Два там да хеликоптера ги стрелят, бе! Да кацам ли аз? Пушим, трябва да кацнеш. Ако няма от тях никой във Аз ще въздуха. трябва да Кацаме. кацна обаче, защото съм на жълто и трябва Оправям си. право. Оправям си аз. Майко! Оправям аз! Червена съм му нацепил. Къде са комплектите, бе, човек? Техен хеликоптер черния гори. Има още един хеликоптер. Плават тяхна хеликоптер. Че тотал Ти конфискувай този хеликоптер, дето там. Ако ще стърват, Айде, бе! Бат, не може да си го оправим. оправим с... Покрива лица, наши лица. ние сме на покрива, да. От южната част, пък каса някакъв ерлан там. Каснали са вече. Самолетът трябва да е точно под нас. Да, под нас. 10-4. Има ли се за тебе? Са долу при самолета. Къде са? Мамо! Стрелят ме. Вътре в хангара има много хора. Точно до самолета има много хора вътре. Чакай, че ми стана много тежко. Да, вътре са и там отсреща. Пазят кода. Да. Ако изчистиме хамбара... Така да вързарезе? Къде ми е пищагната? Отзади има. Дома, зад. Идвам, Шорм. Ръш. Отзаре набиват, отзаре. Помощ. Тичам. Падна. Един падна. Още един. Падна. 13 са леко, 13. Е, тук. Там сте. Да, внимайте. Оп, близък. Стой, прикривам те. Ще слагам жилетка, стой. Добре съм, двама са. Ей, Робет, давай. Ей, ограбват колегата, внимай. Внимайте, какво става, колеги? Идвам с тебе, слагам. Идваме, давай. Зад има също, вътре са То и раздръж. рефилват. Къде са, бе? Само жилетка. Оф. Бате, не мога го оцелим, той е на аз не мога го оцелим, бе. Дато. Отзаре. Мале. Дай, Дам MPX, стой кавара. Няма време. На едно е. При мене, да, при мене. Помощ. Мене. Автоматично шумам, внимавайте. Още един.
GG! Мале, ти не взех карабините дори, човек. Баси! Баси!